Има едно, то бих казал масово състояние при хората с инсомния, което се казва Sleep State Misperception, за което много добре знаете всички тук, но и нашите зрители трябва да знаят. Това е именно състояние на сън, който е много повърхностен и не се усеща като такъв. Много често в нашата лаборатория имаме пациенти, които спят 5-6 часа, а казват, че не са спали цяла нощ. И там вече става голям спор относно това, ама как съм спал, аз не съм спал, а се вижда, че електрофизиологично мозъка заспива, но през 20-30 секунди се буди и човек на практика не усеща, че спи, но като екстракт той получава едни 5 часа сън. Това е и обяснението защо хора с инсомния, които твърдят, че с години не са спали въобще, на практика функционират през деня и то на едно добро ниво, защото всъщност има сън, той е некъсан, непълноценен, но дори може да има дълбоки REM сън, т.е. да се извършва някаква физиологична функция от него. В тази връзка състоянието, за което ти засегна, така наречената в днешно време комиса или Comorbid Insomnia and Sleep Apnea, се смята нещо често, именно защото сънната апнея води до сериозна фрагментация на съня. И ако се върна на един въпрос, който ме попита по-рано относно как спи организма и какво влияние има върху другите органи и системи, ами по отношение на дишането, то е изключително неблагоприятен, защото и знаете, че в миналото се е разглеждал съня като едно междинно състояние между живота и смъртта. Сънната апнея е много показателна в това отношение, защото сте виждали и вие много пациенти, при които кислородната сатурация спада до невъзможни за живота нива будно състояние, но въпреки това пациентът се пробужда и продишва отново и оживява сам, без никой да го провокира. Затова именно защото организма и мозъка намира начини хем да компенсира съня, хем да удовлетворява дишането и другите функции на организма, но тази сатурацията и дишането си намаляват по време на сън чисто физиологично, при сънна апнея е още по-тежко. Това е инсомнията, понякога една проява именно на тази борба за дишане по време на сън. При други хора е това, че почти няма REM сън, при трети хора други състояния по време на сън.